Хора, ще летим към Германия. Точно само, защото просто. Преди малко се чудихме какво да правим и как да разберем немски и така нататък. Окей, ще се направи май. Имат мечки тук. На рождение ми ден днес, мисля, че имам възможността да яздя кон. Светла, go back, Светла! Между другото, съвсем случайно дойдохме до Чехия. Да. Показвам. Ще сме пикачута, всички. Не съм карал колело, между другото, може би от 20 години. Я кажи ми, облаче ли бяло? Здравейте на всички, включвам се набързо, докато обработвам видеото. Между другото, това видео ще е малко по-специално от нещата, които обикновено качвам. Едно по-сантиментално влогче. И първото ми влогче, което ще е по-дълго, ще е по-интересно. Ще видите много кадри от почивката ми в Германия, пътуването ми до Чехия, виждането ми с най-добрите ми приятели там. Ще видите малко кадри от рожденият ми ден, от подаръците, които получих. Така че надявам се да ви хареса и приятно гледане. Хора, ще летим към Германия. Нямам идея дали чувате нещо, ама да. Хора, в момента сме в Берлин и ще пътуваме да се срещнем с най-добрия ми приятел. И между другото, влаковете са с два етажа. Това за първ път го виждам през живота си, чувствам се като нямам идея какъв. Допреди малко се чудихме какво да правим и как да разберем немски и така нататък. Направо ужас. Вижте само колко много хора има. Окей, ще си направи май. Влака е пълен. Окей, хора. Имам 1 час да пътувам прав. Така че нямам идея какво да влогвам. Затова реших да ви така споделя набързо какво се случи така тази сутрин, преди да си взема билети. Първо, не успях да си вземам билети. Изобщо нямах идея как и така нататък, малко бъркващо беше. Ама след това успяхме, нали, да си намерим подходящи билети, успяхме да хванем влака, за къде трябва да ходиме. Но като цяло в Германия се чувствам все едно съм в, как да ви кажа, на някаква друга планета, сериозно. Независимо, че в Англия почти същото, тук е може би малко по-напреднало като транспорт. Така че имам 1 час път и надявам се да успея да си намеря място след това. Хора, най-накрая сме във влака и в другия влак всъщност и има място. Да не повярва човек, даже има доста празни места и между другото не очаквах Германия да е толкова хубава. Времето не е чак толкова приятно, но всъщност е приятно за разходка и за пътуване. Облачно е малко, но си е... добре си е. Не е студено, нито пък много горещо, идеалка е. Но така имам 1 час и половина път и още една така смяна на влак имам и след това ще съм в града, в който трябва да бъда. Така че, чао за сега! Окей, хора, последна смяна на влак. Отбиваме се само тук до едно. Между другото, интересно нещо, само искам да ви покажа. Някаква миниатюра. Oh,
Казах ви набързо това малко миниатюрно влакче и е време да отида да хвана моя голям влак, така че ще се видим след час и нещо. И така, надявам се този влог да не ви е скучен, между другото скучен е, така че аз няма какво да ви казвам. Чао, чао! Здравейте хора, днес съм в една ферма, която е за коне и ще видя така едни красиви животни, нямам търпение. Тъй като никога през живота си не съм яздил кон, не знам дали ще има възможността да яздя кон днес, но ако имам е добре дошло, ако нямам само ще им дам по един морков и това е. И така, иначе това представлява селцето в Германия. Много е красиво, между другото, уникална гледка и спокойствие. Здравейте хора! Така, на рождения ми ден днес мисля, че имам възможността да яздя кон. Дилайла е на 18 години. Скоро се е ранила на кръкът. В момента се възстановява, но се справя супер добре. Много добра. Много миличка. Du bist einen gut Pferd. Eine gut Pferd. My birthday present. Здравейте хора, това е Дилайла, както казах преди малко. В момента я разкрасяваме. Това е нейната сутрешна рутина. Тя е кралица и я заслужава, нали, най-доброто. Ти кажа, никога до сега не съм бил чак толкова близко до кон. Винаги съм имал малко страх. Все съм си мислил, че ще те захапят, ще те ритнат или нещо, нали, ще стане. И винаги съм имал някакъв страх. Да ви кажа, тези две съдържаща, Дилайла и Смарти. Много добри, много сладки. Много готина. You're such a good girl. Any kind of animal. Oh my god. Do you have bears here? Yes. Are you kidding me? Yes. Имат мечки тук. Хора, след малко ще яздя я за първи път. В момента ги загряват. Нямам търпение
да изпитам това чувство. Така че след малко ще яздя женското конче и да видим дали ще се справя или няма да падна и така нататък. Хора ще яздя. Нямам търпение. По принцип съм много голям страхливец, признавам си. Страх ме от някакви нови неща, яздене на коне и така нататък. Но в момента се чувствам, да ви кажа, спокоен и не чак толкова, не чак толкова притеснен. Controlling it by yourself. Yeah. If you want to stop, just okay. Like this. Alright. You can talk to her. Okay. How is he? За рождения ми ден не знаех, че точно това ще ми се случи. Много яко изживяване. Светла, go back! Светла, go back to the other friend. Go back to Mariana. Malina. Malina. Ooh, oh, she's small. It's small, it's like, oh. Mm. Imagine how many steaks you can... In hell, Кажи ми, облаче ли бяло, оде идеш, де си ми летяло, не видя ли бащини ми двори и не чули майка да говори, не видя ли прави моето чедо мило, с чужди хора, чужди гладе лило. Ти кажи, облаче ли бяло, жив и здрав, че тук си ме видяло. Ти кажи, облаче ли бяло, жив и здрав.
между другото, съвсем случайно дойдохме до Чехия и в момента съм с моите BFF-четата, BFFs. И в момента се намираме в някаква сграда, която е мега известна, но нямам идея как се казва. Тук пише между другото как се казва. Кофи. Забравих между другото да влогвам, аз съм ужасен влогър. Но като изляза, нали, сега отвънка след малко, ще ви снимам така някои други неща. Така че да, от Германия, нали, Англия, Германия. Така че от Англия, Германия, сега сме в Чехия, след няколко дена съм в България и обратно. Чао, за сега. Хора, показвам ви малко от Чехия, да не кажете, после не съм ви показал нищо. Ние просто разхождаме. Сеньор, пикпокет! Оле, no picture! Изобщо не знам как да влогвам, сериозно ви казвам. В момента се намирам тук някъде в един парк в Чехия. Може ли ми обясните какво се прави, когато влогваш? Нямам никаква идея, общо взето. Фунтан. Окей, ще ви покажа нещо по-интересно, сигурно по-нататъка. А, тук има някаква църква. Окей. Улица. И така, за какво се приказваме, хора? Времето не е много хубаво, ама... Ядва са, добре! Хорица, музей. Бохемски музей. Нямам идея какъв е този музей, ама да, само ви показвам набързо. Ако не сте били в Чехия, ето тук един бохемски музей. И продължаваме напред. Да. Показвам. Ще сме пикачута. Всички. Така че, да не се изгубим между другото в... в Прага. Трябвах и си взех някакъв сладолет, който изглежда брутално яко. Бананов сладолет с кон, не знам аз точно какво гледа, това не какво прилича. Да, чиес. Хинтин. Брутално яко изглежда. Брутален. Много яко, сега ще се наям като свиня. Окей, this is amazing. Отново хора от центъра на Чехия. Преди малко ядохме... О, тук има още една църквичка. Преди малко ядохме тези сладолетчета с някакви конуси. Давам му... Аз между другото ще да му давам оценка. Давам му 7 от 10. Беше малко твърдо. Беше малко така твърдо, нали, не е за моите зъби, аз все пак съм на възраст. Иначе да, между другото, времето е много добро и си прекарваме много добре. Само минавам набързо да ви кажа, и тук има още една църквичка, на всяка една църквички. И така, продължаваме напред, ще търсим някъде седянка да мога седим да си починиме. Иначе на всяка има много хора. Това е от мен. Нямам идея какво се прави, когато правиш влог, но тук съм на Кея. Ха? О! И ще се снимаме сега. Снимаме се. Показвам ви още малко от Чехия. Да не кажете после, че нищо не съм ви показал. Там хотел, да я знам. Къде са моите хора? Ай, ги де са с Пикачу шапките. Хора изглежда доста готино в Прага. Да ви кажа, сериозно говоря този път, независимо, че не знам за какво приказвам. Изглежда много хубаво. Видяхме доста интересни места и постройки и всякакви такива. Така че, да ви кажа, за краткия ми престой в Прага съм доста очарован. Това са последните ми минути в Прага, Чехия. Какви са ми... така... What are you doing? Каква ми е оценката за Прага като цяло? За огромен град като Прага. Е много чисто между другото, което много ми харесва.
много така малко големи градове са чисти по принцип, когато има прекалено много хора, но Прага е много чист. Храната е средно скъпа, окей, не е зле. Хапнахме на две места, така че храната беше супер. Сравнително ефтина, но в сравнение с България си е по-скъпо. Какво друго? Харесва ми, има какво да се види. Ние не видяхме чак толкова много неща, нали видяхме тук там е някои забележителности, това е общо взето. Така че, обратно към Германия. Ще се видим скоро. Чао до сега. Здравейте хора, днес сме на малко приключение в Плауен, Германия. Моите близки приятели ми дадоха тяхните колела, които са планински колела. И сега ще ходим до едно много хубаво място, което е като, като малко езеро. Всъщност не е изобщо малко езерото, голямо езеро е. Не съм карал колело между другото, може би от 20 години. Когато бях тинейджър, карах последно колело, след това нямах колело. Но, ще бъде забавно. Вече сме тръгнали и ще направя влогче след като стигнем там. Така че, до след малко. Окей, хора, допреди малко бях на това малко плащче и така, плувахме, пекохме се, хапнахме малко, пинахме безалкохолно, не на алкохола. И сега ще потегляме да се поразходим малко с колелетата, защото времето стана супер приятно. Мисля, че е около 5:30 вечерта, така че е идеалка за каране. Много благодаря, че гледате изобщо, защото нямам никаква идея какво да говоря в тези влогове, но... Хора, между другото, караме този звяр. Сега не съм карал, между другото, такива колела, супер тежко е, електрическо е, но е много приятно да караш с него. Да ви кажа, отдавна не съм карал колело и посвиквам пак, но е супер. Така че чао, ще се видим пак за пак. Здравейте хора, в момента съм в Берлин и обикалям малко да разгледам какво има, какво няма и така нататък. Така че не знам дали ще имам възможност да снимам много така, много, но каквото мога да покажа, ще покажа. Каквото не мога, ще го намерите в Google Maps. Така че сега ще се поразходиме, ще видим какво има, какво няма и така. Времето е супер. И се надявам да не завали. Чай, че се снимаме. Добре, хорица, айде след малко. Окей, хело отново, хора. В момента се намирам пред катедралата в Берлин. Изглежда уникално, между другото, наживо, просто прелест. Детайлите са супер очарователни. Така че със сигурност, ако дойдете в Берлин, посетете това място, уникално красиво е. И в момента го реставрират, което е още по-добре. Хора, казах, че без да искам, дойдох на лайв вьюинг партито в Германия за лигата, за футболния чемпионшип. Нямам идея къде съм, обикарахме си и случайно видяхме, че нали правят нещо в центъра на Берлин, пред Бранденбург гейт.
И нали, влязох и се оказа, че това е място, в което хората ще събере, че гледат финала на Шампионска лига. И аз съм тук. Но няма да го гледам най-вероятно, защото има прекалено много хора. А и между другото пробвам някакви напитки с плодове, които струват супер много пари. Между другото, чашката и вилицата, ако се върнат, ти връщат половината от парите. Това е много добро, между другото, против замърсяване на природата, за което е вала на Германия. Да, хора, добре. Хора, нямаме да къде се намирам, а това е брутално яко. Здравейте хора, в момента сме в немска, де да знам, бирарийница или аз не знам какво е, ресторант, в който сервират, нали, типична немска храна. И сега пробваме едно блюдо, което е с типични немски меса. И да ви кажа, е супер, много е добре. Аз между другото съм малко мокър, защото ни хвана дъжда отвън, ама все тая. И това беше тая вечер за, нали, всичко от Берлин, за този ден. Видяхме доста неща. И сега хапваме, защото не сме хапвали цял ден, обиколихме доста музеи, така забележителности. И това хапваме в готино място. Чао! Хора, храната е 10 от 10, брутално яка. Окей, хора, това беше всичко за Берлин, Германия и утре пътуваме за България. Не съм казал на много хора, че пътувам за България, защото е изненада, но да, утре летя за България и не знам дали ще има влог от България, но най-вероятно да, ще има, може би ще има продължение на този влог, така че много ви благодаря, че гледахте. Това беше от мен за пътуването ми в Германия. Чао за сега! Окей, хора, пътуваме вече към България. Спалко изтова всъщност, да, още не сме излетяли. Но това беше последния ми ден в Германия, така че... чао Германия за сега. Ще се видим някой друг път. Окей, всъщност отложиха полета с 30 минути заради така лошо време. И ще чакаме в самолета 30 минути, докато не ни разрешат да отлетим от Берлин. По-добре късно, отколкото да има, нали, някакви проблеми. Така че, надявам се всичко да е окей. Вече сме в Бургас.